Колко въглеродни емисии генерира гледането на това YouTube видео? Въпросът може и да ви звучи странно, но потреблението на мобилни данни и използването на мобилната мрежа имат сериозен въглероден отпечатък. За тази тема рядко се говори, но именно от нея започнахме разговора с Йордан Кръстев от екипа на Yetel. Той е менеджер на ключови проекти в технологичната сфера и едно от водещите лица на Internet of Things програмата на компанията. Темата ни отведе към това как инфраструктурата на един телеком може да стане по-зелена, каква е ролята на гъвкавите хибридни решения и как интернетът на нещата може да направи обществените сгради, градския транспорт или дома ви по-енергийно ефективен. Чуйте повече в това Рацио Интервю. Окей, okay, Данчо, благодаря ти за тази възможност. Не на всеки се пада привилегията да си поговори с инженер от телекомуникационна компания, да зададе въпросите, които иска. Сега за теб е ясно, че ние живеем в една епоха, в която потребителите са все по-информирани или се стараят да бъдат все по-информирани по отношение на това, каква услуга избират. Като това се случва най-често в контекста на всички глобални проблеми, пред които всички ние сме изправени, всеки започва да мисли за собствения си въглероден отпечатък, за това как консумира, как потребява енергия. В общия случай тези мисли са фокусирани главно върху неща от типа на какъв автомобил използвам, кога използвам сушилната, миялната и прочее. И често пъти забравяме да се замислим за така привидно по-тривиалните и, и, и дребни услуги, които, които ние използваме. Така, телекомуникационните услуги сигурно, вече ги приемаме за даденост, като така основна част от ежедневието, но те също носят един въглероден отпечатък. А, и в този смисъл би се иска да започна именно с този въпрос. Дали има някаква относителна яснота, вие от гледната точка на комуникационна компания, компания, дали имате представа какъв е средният въглероден отпечатък на един обикновен потребител с средно потребление на интернет и комуникационни услуги? Въпросът наистина е малко относителен, но ние като телекомуникационна компания може би ще е редно да започне малко по-отобщото, за да добият представа, а, докато потока на данни се увеличава стремглаво и е трудно да се планира дори за следващия месец до някаква степен, а, то гласовите услуги се запазват на също равнище. И за да може да осигурим това нещо като качество и хората да не усещат по никакъв начин разликата, това води до неминуеми инвестиции в нови технологии. Тези нови технологии, съответно, от своя степен искат все повече и повече енергийно потребление. Това енергийно потребление, естествено, се конвертира върху а, хората и върху всички нас, чрез парникови емисии. А, и сега лек пример, защото всеки а, юзер, средностатистически използва между 20 и 60 гигабайта на месец, като това нещо можем да го отнесем относително, нали, пак към парниковите газове. Всеки гигабайт, който свалим, а, това генерира между 1 и 3 кг парникови емисии. За сравнение, за да изминем с кола между 2 и 3 км, според зависи колата колко е голяма и мощна, генерира сходно количество емисии, което е наистина доста. А, което кара сами по себе си да се замислим наистина как потребяваме самите данни, Тоест .е. колко ползваме, как ползваме и така. Това е много интересно това, което казваш. Значи разговорите по принцип са си останали константа. Хората говорят също толкова, колкото са говорили и преди, но потреблението на данни драстично е нараснало. Точно така, в последните 7 или 8 години Чисто Voice услугата запазва почти същите параметри, докато използването на данни расте експоненциално, наистина расте главоломно и е нараснало пъти, пъти, десетки пъти. И това продължава да расте и всъщност в момента, ако преди сме планирали за години напред, както и в момента имаме някаква широка рамка, в момента се налага доста по-динамично да планираме за месеци напред. И това налага и съответните, съответните, инвестиции. Нарасналото потребление на данни означава повече дейта центрове, повече сървари, сървъри и сега тук с, изхожда с презумцията, че това е основната инфраструктура на компанията, която и потребява най-много в крайна Да, силата на един телеком сигурно са е инфраструктурата и всъщност са основните елементи, които а, нали, черпят енергия, като изключим сепорт офиси, магазини, административни центрове са всъщност самата мрежа. Самата мрежа се характеризира от няколко етапа с таблото, основата и самия дейт център. Това е мозъка на самата верига, която потреблява все повече и повече, защото има все повече сървъри и услуги, които балансират трафик, обработват различни услуги. Те насочват всъщност и обработват целият сигнал от базовите станции, които са всъщност частите, които разпръсват този сигнал. И всяко едно само по себе си има различни изисквания и стараем да Оптимизираме всяко едно от тях. От март месец тази година ЕТЛ е част от и е, една инициатива за изграждането на един соларен парк. Можеш ли да ни разкажеш малко повече за това? Uh, да, това е важна и стратегическа стъпка в развитието на компанията, понеже всяка една компания избира по какъв начин да декарбонизира емисиите си. Това става чрез зелени сертификати, Power Purchase Agreement, офсетинг uh, на емисии или пък строение на собствени фотоволтаици. Всяка една от тези инициативи си има плюсове и минуси, както и ефект uh, сега и в бъдещето. Ние избрахме да сме с Power Purchase Agreement, като основен начин да намалим емисиите си. Подписахме договор с Electrohold, които Отвориха наскоро Соларен парк Верила. Този парк е на площ от 130 000 хектара и включва над 220 000 соларни панела. Мощността му е 124 мегавата и всъщност благодарение на Слънчевата енергия от самия парк ще спестим над 33 тона въглеродни емисии годишно. Те сравняват на емисиите отделени от над 6 000 домакинства. А, така, че по този начин директно въздействаме върху нашите а, емисии от директна енергия и допълнение на това нещо а, се опитваме и по други начини да въздействаме. Имате си и собствен соларен покрив. Разкажи малко за това. А, да, всъщност, ние през годините соларния покрив имаме тук горе на сградата. Той помага за оперирани процеси в административната сграда. Имаме такъв и на Дейт Центъра, но през години сме правили много различни инициативи, свързани с самите базови станции. Тоест, инсталирали сме а, различни суари, понеже това дава автономност на самата базова станция, на места, на които е трудно по друг начин да се направи или резервираност на захранване, или пък изобщо захранване. Така че сме се опитвали а, тук и там нали, да някакъв начин а, да опитаме да подпомогнем такъв тип опера... операция на самите базови станции. През години сме опитвали и с вятърни турбини също на различни такива проекти. А, къде е успешно, къде не Там е малко по-пипка, защото за соларите България е доста по-слънчева държава. Всъщност а, има доста изследвания, които казват, че България има много сериозен потенциал в Европа изобщо да стане соларен лидер и все повече и повече се инсталират мощности, докато за вятъра е малко по-особено. Има mm. доста добри райони, но базовите станции не питат къде са районите, те са навсякъде, за да може да осигурим покритие. Затова не от всички точки това е добре. Където можем, го правим. Опитваме се да използваме комбинирани подходи. Много потребители гледат на подобни инициативи, чисто като пиар или имиджов вход на, на някои компании, но всъщност в сърцевината на вашето решение се корене дълбоко прагматични съображения. А, защо е по-практично всъщност да се използва соларна енергия? Соларната енергия като вид възобновяем източник има много-много широки ползи. А, първо, че това е най-прекия начин да се намали а, използването на а, енергия от не източници, т.е. от изкопаеми горива, които са едни от най-големия замърсител на mm. в световен мащаб. Ние а, наистина комуникираме това нещо, но това го правим с няколко гледни точки. Едното е, че чрез нашия пример искаме да покажем на други компании, че те че също могат да направят това нещо. Усилят са общи. Споменах едно много ключово понятие устойчиво развитие и то съдържа много различни компоненти и намаляването на въглеродния отпечатък, потреблението на възобновяеми източници на енергия са само част от компонентите mm -hmm. на това, което наричаме устойчиво развитие. Там безспорно влизат и други видове Инициативи и усилия, които всяка една компания може да положи, за да стане по-устойчива в, в този смисъл. Какви други инициативи имате Вие в компанията, за да станете по-зелени? Кръговата економика е модел, който цели да удължи жизнения цикъл на продуктите, т.е. да се преизползват, да се заемат, да се рециклират. Не просто да се рециклират, ами когато, например, един телефон приключи и вече не може да се използва, материалите в него имат много начини за употреба. Ние стъпваме на това нещо и се опитваме чрез нашата кампания за рециклира и спести точно това да а, промотираме. Т.е. първо да запознаем потребителите с тази важна тема, защото недостатъчно се говори на това. И чрез този много че пример да покажем как всеки един от тях можем да допренесе за по-доброто ни бъдеще. Само 8% от старите телефони в световен мащаб се рециклират. Това е крайно недостатъчно. А, докато при нас от нашите проучвания около 70% от хората знаят, че могат да се рециклират телефоните, но всъщност едва 18-20% от тях го правят. А тези, които са го направили, казват, че го направят отново. И това е много наистина лесна стъпка. Всеки може да го допренесе по този начин и да помогне наистина за по-малко продуциране, т.е. производство, по-дълъг живот. И да намали по този начин да даде своя принос. Когато говорим за амбициите на всяка една компания да стане въглеродно неутрална, ти самия споменава в началото, че е неизбежно да, да, да се отчита, и всъщност поведението на самите потребители, дали те са корпоративни или, или частни лица. В този смисъл вие като компания също. Виждам, че сте се насочили към това да се опитате и да помогнете на потребителите те самите да станат по-ефективни в, в, в своето потребление на електроенергия. Като това се случва по много интересен начин, искам да засегна темата за The Internet of Things така, изключително иновативни решения, които помагат на компаниите и на потребителите да са, да са по-зелени. Може ли да ни разкажеш малко за това? Да, Internet of Things е вече тук от доста години. Сега благодарение на новите технологии 5G, понеже става въпрос за масиран брой устройства, позволява все по-бързата интеграция. Но то е смислено за бизнеса и за крайните потребители по много различни начини. Ще дам няколко примера. Интернет of Things помага на човека да мисли за неща, които на него не му се налагат. Тоест автоматизира процеси и примерно ако следиш разход на електроенергия, може да ти помогне да планираш разходите си за напред, да видиш дали имаш прекалена мощност от някъде или не. Примерно в едно училище, където бяхме монтирали такива сензори, те не знаеха, че примерно през нощта в 3 часа се включва някакъв консуматор, който им генерира в края на месеца 20% повече от сметката. И това са неща, които можеш по начин, по който директно да се мониторираш, да предвидиш и да прогнозираш бъдещите си разходи. Това са консуматори, които могат да ти помогнат за всякакъв тип източници. От газ, вода, Течове а, на електроенергия, както вече засегнахме, както и на логистични различни причини. Всъщност, с интернет Things идва на помощ за доста от бизнеса, където а, влизат различен брой регулации, а, като например в градския транспорт. В градския транспорт има определена регулация, че температурата в автобусите трябва да бъде определена. Това нещо, ако трябва да се прави в момента, трябва по някакъв начин сложен с термометри и записване, докато в момента има цялостно автоматизирани системи за флит-менеджмент, които позволяват да следиш доста от параметрите, т.е. мощности на акумулаторите, такъв тип температури, превишени скорости и други неща, които помагат на бизнесите много по-лесно да управляват самите тях. Това звучи страхотно, всички инициативи, които, които така, вие вътрешно сте подели, за да, каз, да сте част от, от решението, а не да сте част от проблема. Така че ви поздравявам за всички тези, тези инициативи и благодаря за този разговор. И аз благодаря.